Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви разкажа за прекрасното етерично масло от гераниум, което не само мирише много хубаво, но и крие множество ползи за здравето и красотата на нашия организъм. Неговите топ 3 приложения в нашето ежедневие са именно грижата за кожата. Това е когато имаме акне, имаме раздразнение или най-различни възпаления по кожата, можем да го разреждаме с базово масло и да нанасяме върху проблемните области до момента, в който това раздразнение изчезне. Топ 2 полза е неговото действие върху нашето психическо състояние. Когато имаме един тежък и напрегнат ден, свързан с много стрес и много притеснения, както и тревожност, разбира се, можем да го дифузираме в стаята си, в спалнята си или да го добавяме към нашата арома вана. Също така да го масажираме около китките си, гърдите, слепоочията и зад врата, където съм ви казала, че там е входът на нашата лимбична система. Топ 3 е неговото хормонално действие. Много подходящ за жените, които страдат от предменструален синдром или менопауза. Когато хормоните в нас бушуват, ние можем да използваме етеричното масло от гераниум, за да ги балансираме. Така по този начин ние също ще се чувстваме много по-добре и много по-балансирани. Моля ви, не забравяйте да го използвате правилно, да го разрежете с базови масла и да следвате препоръките за безопасност. Следвайте ме за още много други рецепти в канала ми. Благодаря, че гледахте!